Здравейте отново, 17 минути преди 9. Продължаваме една тема, която последния път предизвика много сериозен отзвук и доста от вас коментираха в страницата на Добро утро България във Фейсбук, пък и не само там. Откраднати ли са и откраднали ли са македонци скелета на Никола Вапцаров? Това са съмненията на близките на големия ни поет, след като се оказа, че в гроба му не са открити черепа и скелета му, а само малко костици. За това ще говорим сега в Добро утро България. Гостуват ни племенника на поета и сина му, и двамата с име и Никола Вапцаров. Здравейте. Добре дошли отново. Какви са основанията ви така да имате подобни съмнения, че македонци са откраднали мощите на Никола Вапцаров? Ами, вижте какво, ние не можем да твърдиме дали са македонци или какви са. Според мен даже са по-точно някакви колекционери, които са взели костите, но факта си е факт, нали. Ние го казахме и миналия път, 16-та година ще имаме право да отворим и да направим ексхумация на гроба и ние ще го направим, защото от няколко места имаме потвърждения, а най-автентично ни е разговора с гробара, който е заравял там вашата близка в гробищата, който, нали, каза, имаше някакви костици. Това са буквално неговите думи, но скелет и такова не е намерено. Той самия каза всъщност, че се очудил, когато са отварили гроба, че е нямало кости. И това ни накара да се, така, първа лампичка ни светна, че може да има някакъв проблем. И оттам нататък вече започнаха се наместват пъзелите, парчета от пъзела, така че, нали, се появи това желание у нас да извършим тази ексхумация. Сега това не е ексхумация по наказателния кодекс, която е за някакво престъпление, което е извършено, да се извърши експертиза. Това